Ами не искаме това да е тук. Не искаме това да се преустанови тази дейност, да не е в града, да не минават колите през града. Това замърсяване да се преустанови. Линията на БДЖ си минава през самия рудник. Там само трябва едно отклонение да се направи. Вагоните може там да се сътоварат. Отклонение има. Преди 90-те години се товареше там. Концентрацията с мостови кран се товареше. Както е този кран, там се товареше. Каква е причината да се товари там, не знам сега. И няма да има това разкарване на автомобили, на претоварване тук с багера, както видяхте. Няма да има замърсяване, няма да минават колите през половината град. Да. Казвам се Даниел Попов, национален координатор на мрежата от неправителствени организации Bankwatch за България. В момента се намираме на гарата в Златица, чиято рампа се използва за превоза на концентрат от мината Чулопеч чрез тези влакови композиции до Бургас и оттам с кораб за износ за Намибия. Получихме многократно сигнали през последните месеци от хора, живеещи в района на гарата, че този превоз на концентрат, който е всеки месец, няколко дни, предизвиква сериозно замърсяване както и в околната среда, така и от шума. И в момента ще разговаряме с хората, за да разберем какво точно се случва. Къщите са напукали от тежките камиони, от вибрациите. Къщите са напукали на хората. Те са по 40 тона товар се кара тук. И просто тук гражданите сме против тая дейност да се изпълнява в града. Камионите с този концентрат разбиха цялото шосе тук, замърсяват, изпада концентрат от тях. Лятно време, като напече слънцето, всичко става на прах и като духне вятър, всичко ни отива по градините и по покривите, по стаите влиза. Миризмите от концентрата са много силни, направо прилошава на хората. В момента се намираме пред община Златица. Тук сме да се срещнем с еколога на общината, за да разберем проблема на хората от гарата, как е бил отнесен към кмета и съответно каква е била реакцията на отговорните институции, като регионалната инспекция по околна среда и води. Ами аз съм еколога на община Златица, от една година работя в града и разбира се, още самото начало имаше оплаквания, свързани с замърсяване на въздух, на вода. Оплакването на гарата го получихме писмено като сигнал около октомври месец. Гражданите се оплакват от замърсяване. Нашето предложение е изобщо прехвърляне на концентрата да не става на гара Златица. Поначало присъствието на такава претоварна станция по нашите закони, по наредба номер 7 за хигиенно-защитната зона, изисква най-малко разстояние от 1000 метра. И поискахме становището на РИОС. Също тук има нарушения, тъй като то дори няма никакво разстояние, там няма и 100 метра от първите къщи. Нямаме резултат. Поискахме и становище, не по-скоро данни за измервания, които са направени, ако имат такива, и данни за доколко е токсичен този концентрат, който се прехвърля там, тъй като според Челопеч и според елаците, той не е отровен, не е вреден, но ние разполагаме специално за елаците, аз разполагам с такъв документ, който изследване на института по хигиена и пише, че си е опасен, не само опасен, потенциално опасен е записано на места и така. Значи концентрата е вреден. На Челопеч пък майнинг се говори, че е много по-вреден, тъй като всички знаят, аз не знам, те могат ли да представят такъв документ, че няма арсен. И точно това е разликата между двата концентрати, поради това и Комерио не го приема за преработка, тъй като е токсичен.
Значи нямаме документи, но ги искахме от районната инспекция по околна среда. За и заради това нашата надежда е във вас. Голяма надежда имаме към вас, че нещо ще направите и най-после този болен въпрос за Златица. Много болен въпрос за Златица да се реши. Защото, аз ще ви кажа, аз съм от по-старите. Ние избягахме от медодобивния комбинат да се заселим в този край на Златица, за да не дишаме пушеците на медодобивния. Какво стана? Оп, докараха тука и концентрат. Златица какво е? Помийна яма на района ли е? Ние не сме ли хора? Не сме ли граждани? Ние имаме деца, внуци тук, които продължават едно от завода да дишат пушика, ами сега ей това нещо. Прахове. И като праховете и от тях е още по-голяма бедата. Елате ни вижте дома на децата, стаите и на компютрите има по един сантим и на бюрата има по един сантим концентрат. И на моите момчета едното се е напукала къщата. Аз искам да я снимат. От тия тежки 50 ли колко момчето газа 60 тонни коли, как се напукат къщите? Защо е нужно това? Като в Чулопеч си имат, доколко разбрах, една стрелка ли, какво трябвало, а се променя си приемат концентрат. Толкова ли е трудно? Значи живота на хората в Златица, не е, в Златица е нищо. Толкова ли е трудно това нещо?